Здравейте, ето и обещаното от мен домашно. Разлагане многочлен на множители. Така, всъщност преди да започна да говоря по същество, да кажа, че силно се надявам начина, по който поднасям това домашно, да е от полза на тези от вас, които все още срещат трудности и изпитват неувереност при решаване на подобни задачи. За другите, на които вече им е писнало да ме слушат и биха могли да се справят без помощ и допълнителни обяснения, биха могли да използват описанието на видеото. В описанието на видеото ще можете да минавате на екраните, в които ще видите условието на всяка една от задачите за домашно. Така, и да започваме. Какво означава да разложим многочлен на множители? Това означава да го представим като тъждествено равно на него произведение от множители, всеки от които е неразложим или още прост. Важно е всъщност да знаем какво е едночлен и какво е многочлен. Всеки, който е забравил, нека си припомни определенията за това. Едночлените, това са рационални изрази, в които участва само действие, умножение и степенуване, и съответно многочлените, които могат да бъдат двучлени, тричлени, четиричлени, както виждате. Това е сбор и разлика на едночлени. Важно е също така да знаем, че един многочлен в нормален вид, всъщност при него трябва да участват в нормалния вид на многочлена само едночлени, неподобни едночлени. Така, какво всъщност искам да покажа с този екран? По-скоро ние вече сме се запознали с различните методи на разлагане, изнасяне на множител пред скоби, използване на формулите за съкратено умножение, както и групиране. Тук по-скоро бих искала да обобщя за вас, че най-често ще ви се налага да разлагате двучлен, тричлен или четиричлен. Винаги вашата първа стъпка в един алгоритъм на действие, първата ви стъпка трябва да бъде изнасяне на множител пред скоби или след скоби, ако имаме възможност да направим това. Изнасяне на общ множител, това е най-големият общ множител за всички едночлени в многочлена. Можем да го свършим още с най-голям общ делител. Ще си припомним това с задачите, които предстоят. И оттам насетне, какво следва? Направим ли тази първа стъпка, изнасяне на множител пред скоби, ние вече в по-специалните случаи, ако е възможно естествено, след това в по-специалните случаи при двучлен, тричлен и четиричлен можем да влизаме във всяка една от формулите за съкратено умножение, която знаем. Когато имате двучлен, например, бихте могли да проверявате дали е изпълнено условието за разлика на квадрати и за сбор и разлика на кубове. Когато имате тричлен, е добре да проверите дали е изпълнено условието за квадрат на сбор и разлика. И съответно при четиричлен, тогава можем да проверим дали нямаме куб на сбор и разлика. И така, ето и самите формули, още веднъж ги припомняме. Добре е, когато започнете да решавате задачите и видите, че ето тук ще използваме тази формула, например, е добре тя да бъде изписвана в тетрадката ви преди примерите, които предстоят от самата задача. Имате разлика на квадрати, съответно формулата сбор и разлика на кубове. Така, това е когато имаме двучлени. Да разлагаме двучлен на множители. Добре, когато имаме да разложим тричлен на множители, тогава ще проверяваме дали можем да използваме формулата за квадратна сбор и квадратна разлика. Знаете, че тези формули, ако доскоро, преди около седмица, сме ги използвали в една посока, т.е. да извършим това степенуване и да представим многочлена в нормален вид, то можем да работим и в другата посока, а именно в моментите, когато трябва да разлагаме на множители. Така, и това е формулата за четиричлен. Така или иначе, аз ще ги показвам и когато дойде съответната задача. Така, и започваме с първа задача – разлагане на множители на двучлен.
Първата задача ще бъде да разлагаме двучлен чрез изнасяне на общ множител пред скоби. Това е задача 1. Тук е момента, в който вие трябва да натиснете пауза, за да пробвате да решите тази задача сами. Ако мислите, че ще се затрудните, бихте могли да продължите, за да видите предложено от мен решение. И така, имате 4 подточки, виждате в А и Б подточка имате двучлени с общ множител 42 и 67 съответно. В другите две подточки имате тричлени. Добре, три събираеми да ги наречем. Това, което трябва да кажа тук е, че използваме познатото ви от трети клас разпределително свойство или дистрибутивно. На умножението така, спрямо събиране, спрямо изваждане и така нататък. Добре. Нека да реша един пример аз. Виждате подобна задача на тази, на тези, които видяхте. Имаме 17,8 по 1,3 минус 1,3 по 13,8. Тук ясно се вижда, че общият ни множител е 1,3, което означава, че изнасяме този общ множител извън скоби, а в скобите остава всичко останало. 17,8 минус 13,8. Внимаваме с знака, който стои между тях. И така, получавам, тук ще стигнем до умножение. Честно казано, задачите са леки, решават се дори на ум. Виждаме, че в скобите изразът е равен на 4, така че след това трябва да умножаваме по 1,3, така че в следващата стъпка от нашето решение можем направо да превърнем 1,3 в неправилна дроб. 4 по 1, 4 плюс 3, 7, 7 четвърти и съответно по 17 минус 13 е 4. След това съкръщаваме на 4 и получаваме отговор 7. Това е, което можете да използвате при решението и на останалите примери. Така, задача 2. Трябва да разложим на произведени от прости множители многочлена. Тук отново трябва да изнасяте общ множител пред скоби. И така, решавахме много такива задачи. Нека натискате пауза сега или продължавате, защото аз ще направя няколко примера. Така, ако имаме 6а минус 3, какво можем да направим тук? Виждаме, че общият множител за двете събираеми, за двата едночлена е 3. Ако ви е по-лесно, можете да представите 6а като произведение от 3 по 2 по а минус 3. И тук аз ще допиша тази единичка, която често е забравена от вас. Защото когато изнесем общ множител пред скоби, а това е числото 3, изнасяме го пред скоби, в скоби остава всичко останало, а това е 2 пъти а минус 1. 2 пъти а минус 1. Какво ще направим в следващия случай? Това, което, ако не искате да изписвате по този начин, с ето тази част от решението, можете да действате последният начин. Имаме разлика от два едночлена. Тези едночлени имат както константи, числови коефициенти, така и буквени. Добре, аз поглеждам първо числата 9 и 12. Това, което си мисля в момента е кой е техният най-голям общ делител. Най-големият общ делител на 9 и 12 е числото 3, защото 9 се дели на 3 без остатък и 12 се дели на 3 без остатък. Така, след това гледаме буквичките. Имаме ли обща буква? Нямаме, което означава, че нашият общ множител ще бъде само числото 3. И така получавам в скобите. Казваме D, даже ето така ще ви го драсна дори, като знаменател тройката. Защото в момента казваме 9m делено на 3, в скобите остава 3 пъти m.
ръката изпревари мисълта ми. И тръгнах да записвам 4. В скобите остава 3 пъти m. След това имаме 12 трети, 12 делено на 3, минус 4 пъти n. Така, продължаваме нататък. Ако действам по същият начин, както при вторият пример, поглеждаме първо, ето имате два неподобни едночлена, разлика. Поглеждаме първо числовите коефициенти 36 и 27. Тези числа са от таблицата за умножение с 9. Това е техният общ множител. Това е техният общ делител. 9. Добре, в такъв случай записвам числото 9. След това поглеждаме буквените. Имаме ли променливата А в двата едночлена? Не, което означава, че тя не може да бъде, която и нейна степен да е, не може да бъде общ множител. Имаме ли буквичката Б и в двата едночлена? Имаме. И тук е момента, в който вие ще вземете най-ниската степен на повтарящата се буква, което означава, че тук ще имам Б на втора степен. Какво остава в скобите? И така, ако искате, можете да записвате по този начин. 9b квадрат, 9b квадрат. И какво правим тук? 9 и 36, това е 4b квадрат. b квадрат, което означава, че остава 4а квадрат. 4а квадрат. След това 9 и 27, съкращавам на 9, b квадрат само с тройката на b и какво остана? 3 пъти b, минус 3 пъти b. И така, решихме 3 примера, при които използваме метода изнасяне на множител пред скоби. Минаваме нататък. Разлагане чрез изнасяне на общ множител, който е многочлен. Тук ще споменем това, че изнасяйки общ множител, то не е задължително той да бъде едночлен или число. Бихме могли да виждаме общ множител, който представлява многочлен. Най-често при вас това ще бъдат двучлени. Добре, натискате пауза и решавате тези 10 примера. Приписвате условието и след това записвате вашият отговор естествено. Добре, ето, аз ще направя два от тях. По точка. Виждаме, че имаме А по хикс минус 2 плюс 3 пъти Б по хикс минус 2. Тук общият множител е хикс минус 2. Изнасяме този общ множител пред скоби, а в скобите остава А плюс 3 пъти Б. Всичко останало. Край. След това, проблемът в няколко от примерите в тая задача са знаците. Тук имате 5 хикс минус 2. Тук обаче имате 2 минус 5 хикс, т.е. техни противоположни едночлени. За да станат нещата еднакви в скобите, едно към едно, трябва да изнесем минус пред скоби в вторият случай. Например, между другото няма значение дали в единия или в другия. Така, и какво се получава? Хикс квадрат по, преписваме тази част от нашата задача, 5 хикс минус 2. И така, когато изнесем минус пред скоби, ще стане минус по минус. Изнасяме минус 1 пред скоби. И получаваме минус, този минус е преписан, изнасям минус 1, защото знаем, че когато разделим на минус 1, ние получаваме противоположните едночлени. И в случая аз дори ще си ги подредя, да не започвам с отрицателно число, 5 хикс минус 2. Минуса пред скоби обръща знака в скобите. Тук обаче имаме минус по минус или знаем, че минус променя знака в скобите, което означава, че ще имате хикс квадрат 5 хикс минус 2 плюс минус по минус става плюс 5 хикс минус 2. И така, когато изнеса общият множител 5 хикс минус 2, в скобите ще остане хикс квадрат и не забравяме плюс 1.
Това е трета задача. Минаваме нататък. Разлагане на множители на двучлен чрез формули за съкратено умножение. И така, отново ще имаме двучлени. Отново ще имаме двучлени, които много ще приличат на ето това, което виждате в момента на екрана. Нещо на квадрат минус друго нещо на квадрат. Може да бъде както едночлен на квадрат минус едночлен на квадрат, така и двучлен на квадрат минус двучлен на квадрат. Добре. Както и сбори разлика на кубове. Нека да започваме. Четвърта задача. Натискате пауза, ако можете да се справите сами и решавате задачата. А ето и мое решение. Така, за да решите тази задача е добре да запишете формулите, които са ви необходими. Трябва да бъдат пред очите ви. Дори да ги знаете. Нека да реша 19,5 на квадрат минус 9,5 на квадрат. И така, знаейки формулата, че а на втора степен минус b на втора степен е равно на а плюс b по а минус b, се качвам горе и действам. 19,5 всъщност е моето а 9,5 е моето b, което означава, че започвам първото плюс второто. 19,5 плюс 9,5 по първото минус второто. 19,5 минус 9,5. И така получаваме 19 плюс 10, 29. 29 по. Тук имаме 19 по 10 и отговорът ни ще бъде 290. Така решавате и останалите примери. Така. Ето, продължаваме с тази формула съответно, с тези три формули, защото виждаме, че в първата колона ще използваме разлика на квадрати, а във втората колона се появява сбор и разлика на кубове. Така, както казах и в училище, държа формулата разлика на квадрати да се знае наизуст и да се усеща и да се използва. Другата формула, естествено, дори да я знаем в момента, може и да я забравим след време, тя няма да ни е толкова необходима. Но разлика на квадрати ще ви трябва дълго време, не само в 7 клас. Разложете на множители израза. Правите това, тези примери сами, който има нужда от помощ. Сега ще реша няколко от тях. Ето, отново ви показвам формулите. Можете да натиснете пауза и да препишете тези формули преди примерите в задачата. Така, и да действаме. Първо виждаме, че можем да представим числото 49 като квадрат, 7 на втора степен, m на втора също, хикс на четвърта също. Добре, нека да покажа как се случва това. Имате 7 на втора. Това е нашето 49. По m на втора е добре. По хикс на четвърта мога да го представя като хикс на втора цялото на втора степен. И ето, в момента едночлена 49m квадрат хикс на четвърта ние го представихме като 7 на квадрат по m квадрат по хикс квадрат цялото на квадрат. Тук просто трябва да знаем правилото за умножение на степени. Произведение. Степенуване на произведение. И тук ви припомням какво ще използваме от тук насетне, но нека да представя и другото всъщност. Минус n на втора по y на втора цялото на втора степен. Така. И се връщаме в 6-ти клас. Само да сменя цвета. Когато казвахме как се степенува произведение. Ако имате А по Б, бих сложила дори и трети множител С, повдигнато на степен n
то това е равно на А на n-та по b на n-та по c на n-та. Степенуваме с тази степен n всеки един от множителите. И вече знаем какво е тъждество, какво е равенство. И знаем, че могат да бъдат разменени лявата и дясната страна на това равенство. Тоест, то може да действа и в двете посоки. В този момент ние използваме посока от дясно наляво. Тоест, произведението от 7 на втора, m на втора, по хикс на втора цялото на втора ще представим като 7m хикс на втора цялото на втора степен минус n y на втора цялото на втора степен. Защото сега спокойно мога да кажа, че имам разлика на квадрати. И така, решението от тук насетне е първото 7m хикс на втора плюс второто ny на втора по първото 7m хикс на втора минус второто ny на втора. И с това приключва решението на този пример. В следващият момент имаме сбор на кубове. Няма как да не видим това, защото знаем, че 8 е равно на 2 на трета. И така, това означава, че имам 2 на трета по а на трета плюс хикс на трета. Или още 2 пъти а, цялото на трета степен, плюс хикс на трета степен. И така поглеждаме си формулата и ясно виждаме, че имаме сбор от кубове. Това беше равно на... Надявам се, че формулата е пред очите ви. Първото плюс второто или 2 пъти а плюс хикс. След това имаме първото на квадрат, 2а квадрат, 2а цялото на квадрат е 4а квадрат, минус а по b или първото по второто. И записвам 2 пъти а хикс плюс второто на квадрат, хикс на втора степен. И с това приключва решението на подточка и кратко. Така, разлагане на разлика от квадрати на многочлени. Тук момента е, че отново имаме формулата за съкратено умножение, но на втора степен са повдигнати не едночлени, а многочлени. В нашия случай ще бъде двучлен. И тук на последното писмено, грешката, която масово е допускана от всеки, че разкрива скобите а плюс b цялото на квадрат и вие използвате формулата за съкратено умножение квадрат на сбор. Но всъщност, използвайки тази формула, ние трудно ще можем да разложим на множители даденият израз. И е добре винаги да прочитаме правилно условието на задачата. Разложете на множители. Защото разлагайки на множители, ние трябва да представим даденият израз като произведение, а не да го представим в нормален вид. И така, това са подточките, които бихте могли да направите. Натискате пауза и действате, а аз ще реша няколко от тях. Така, започваме с В подточка. Ще реша В, Е и И. Добре. Имаме съответно двучлен на втора степен, минус 25. Всички знаят, че 25 е 5 на втора степен. Което означава, къде да запиша, само че как да запиша, вие отново трябва да си запишете формулата. Ето, аз ще запиша тук, имам а квадрат минус b квадрат, нарочно така, защото искам да е точно под примера ми, над примера ми равно. Тук имате а плюс b отново
по А минус Б. Първото плюс второто по първото минус второто. И проблема тук е да знаем, че всъщност нашето А е целият израз 5х минус 2. Ето това чудо, 5х минус 2 е нашето А. А нашето Б ще бъде 5, защото 25 е 5 на втора степен. И така, бързо решавам примера. Имаме 5х минус 2 на втора степен минус 5 на втора степен. Равно. Първото 5х минус 2 плюс второто плюс 5. По първото 5х минус 2 минус второто минус 5. И една от грешките, които бяхте допуснали на писменото, е, че оставате нещата така. А всъщност ясно виждаме, че многочлените, които са затворени в скоби, не са в нормален вид. И така, трябва да извършим събирането. Алгебричният сбор на минус 2 плюс 5. И записваме 5х минус плюс 3. Минус 2 плюс 5 е 3. И 5х минус 7. Минус 7. И това е окончателното решение на задачата. Какво правим в следващият случай? 36 всички знаете, че е 6 на втора степен. А хикс на четвърта можем да го представим като хикс на втора, цялото на втора. И така, ето. И двата множителя са повдигнати на втора степен, което означава, че бихме могли да покажем нещата като 6х на втора, цялото на втора степен. Минус, остатъка си го преписвам, y плюс 5 на втора, равно. И започвам по формулата. Първото е моето 6х квадрат. Ето го моето първо. 6х квадрат. Ето го моето второ. Y плюс 5. И ясно виждам, че тук имам разлика на квадрати, което означава, че влизаме във формулата и представяме този многочлен последният начин. Първото плюс второто, зеленото плюс синьото, 6х квадрат плюс y плюс 5, плюс y плюс 5. Няма проблем. Какво се случва обаче след това? Имате първото минус второто, зеленото минус синьото. 6х квадрат минус, отваряме скоба, защото моето второ е двучленът y плюс 5. И аз трябва да извадя целият двучлен, а не само y. И затова задължително слагате скоби, ако мислите, че не можете автоматично да представите, момент да препиша първото в скобите и ще продължа мисълта си. Преписвам първото. Ако не можете автоматично да промените знака и да кажете минус y минус 5, ви съветвам да запишете втори скоби, вътрешни скоби, за да може при следваща стъпка да разкриете спокойно скобите с минус пред тях и да промените знака на всеки един от едночлените вътре в скобите. И това е окончателното решение. Така, какво правим в и подточка? Ето тук виждате ясно, имам разлика на квадрати. Това ще бъде моето първо, а това ще бъде моето второ. И започваме по формулата. Първото, зеленото, преписвам го. 2 пъти m минус 11n. Плюс второто, плюс, преписвам това, което виждам тук. m плюс 7n. Затварям скоби.
Отварям отново. След това имам първото минус второто. Първото, преписвам го. 2 пъти m минус 11n. Минус второто. И ако използваме това, което ви казах тук, автоматично да променим знаците. Хайде да го направим така. Щом имам m плюс 7n, когато имам минус пред скобите, ще стане минус m минус 7n. Така. Пренасям равното. Защо? Защото трябва да направя приведение в скобите. Имате 2 пъти m плюс m. Това е 3 пъти m. Събираме подобните едночлени. Имам минус 11n плюс 7. Това е минус 4n. По 2 пъти m минус m е само m. Минус 11 минус 7 е минус 18n. И с това приключи решението на тази задача. Така, разлагане на тричлен чрез формули за съкратено умножение. Винаги, когато имаме тричлен, първо проверявате дали можете да изнесете множител пред скоби. В нашия случай няма да имаме такива примери. И след това проверявате дали е изпълнено условието за квадрат на сбор и разлика. Първото на квадрат плюс-минус 2 пъти удвоеното произведение на първото и второто плюс второто на квадрат. И така, в задача 7 имате 4 примера. Трябва да пресметнете рационално. Който иска, натиска пауза и решава 4 примера. А който желае, поглежда решението от мен. И така, използваме тези формули, това е ясно, разпознахме ги. И ето 2 примера от 7 задача. Б и Г под точка. Имате първото на квадрат. Да губя ли време да отцветявам или вече го знаем. Имаме първото на квадрат. Плюс 2 пъти първото по второто. 2 пъти първото по второто. Плюс второто на квадрат. И така, знаейки формулата за съкратено умножение, аз знам, че това е равно на първото плюс второто цялото на квадрат. Вашето първо е единият точен квадрат, вашето второ е другият точен квадрат, основата на степента. И така получавам 20 на втора степен, което е 400. В следващия случай какво имаме? Да, на писменото изпитване някои от вас са започнали да извършват степенуването и умножението, с което правим решението на тази задача в пъти по-трудоемко и отнемащо ни много време. Втората задача аз бих могла дори да направя на ум, защото е достатъчно да анализирам самото изписване на израза, да видя 2025 тук, да видя 2025 тук, да видя 2024 повдигнато на квадрат, да видя 2024 при удвоеното произведение. Да обърна внимание, че има минус пред това удвоено произведение и да кажа бързо, че това е 2025 минус 2024, което е 1 на втора степен или просто 1. Осма задача. Разложете на множители тричлена. И така. Тук използваме естествено формулата за съкратено умножение, сбор и разлика, квадрат на сбор и разлика, като проверяваме дали тя е изпълнена. Последните 2 подточки са леко отцветени така в друг цвят. Особеното при тях е, че ако във всички тези подточки при вас нещата са подредени, т.е. виждате ясно, че имате един едночлен на втора степен плюс-минус удвоеното произведение и плюс втори едночлен на втора степен,
то в Е и в Ж подточка нещата изглеждат последният начин. Имам един квадрат плюс друг квадрат минус, това е за Е подточка, минус 2 пъти А по Б. Ние знаем, че разместително свойство действа при умножение и при събиране. Тук имаме, нека да го кажем, алгебричен сбор, което е възможно това разместване. Просто трябва да си представяме нещата и ако желаем и смятаме, че ни е по-лесно, да си ги нареждаме както искаме, както е в самата формула. И така, ето формулата, която използваме. Приписвате я. А това е една... Ето аз съм решила Д и Е подточка. Как решаваме? Използвам си формулата. Сега дайте да я запиша. В жълто ще я запиша. За да разбера дали е изпълнено условието за квадратна сбор и разлика, аз трябва да имам нещо на втора степен. В случая, айде ще запиша и плюс-минус, 2 пъти А по Б плюс Б на втора степен. И нека да видим на втора степен. И нека да видим дали това е изпълнено. Добре, 64 знаем, че е 8 на втора, нали така? Бял цвят. Имам 8 на втора степен по М на втора, цялото на втора. Това вече го правихме в предишната задача. Минус. За сега ще припиша това 16. 16 М квадрат, Н квадрат, плюс Н квадрат, цялото на втора. Така. Сега вече започвам да се доближавам максимално до вида, който искам, а именно А квадрат минус 2 пъти АБ плюс Б квадрат. И така. 8 квадрат по М квадрат цялото на квадрат ще бъде, ето виждате, произведение, еднакъв степенен показател. Припомнихме си това преди малко. Това ще бъде равно на 8 М квадрат цялото на квадрат. Минус. Сега мислим как да представим това 16. Ние вече знаем кое е нашето първо, между другото. Ето. Ако формулата е изпълнена, ето това трябва да бъде нашето А или нашето първо. Така, което означава, че трябва да имам 2 по 8 М квадрат. Това е 16 М квадрат. Какво ми остана? Остана ми един множител Н квадрат. Така разбирам плюс Н квадрат цялото на квадрат. И така разбирам, че моето второ всъщност ще бъде Н квадрат, Н квадрат. Добре, продължаваме. Нека да си отсветим максимално така всичко. И оттам насетне пиша равно и казвам, в такъв случай, щом нещата са изпълнени, това ще бъде равно на първото минус второто цялото на втора степен. Или 8 М квадрат минус Н квадрат цялото на втора степен. Какво имам при второто примерче? Това, което ви казах, че нещата просто са поразбъркани маничко. Аз имам П квадрат. Това е единият ми точен квадрат. Другият ми точен квадрат е 36. Всички знаете, че 36 е 6 на втора степен. А това, което ми остана е минус 2. Това, което ми остана е минус 2 по... Момент да напишем една хубава двойка. Не мога да изтрия. Нищо. Минус 2 по 6 по P. Така. Това означава, ето, вече може ясно да видим, ето моето първо. Ето го моето първо. Ето го моето второ.
Ето го моето второ. И вече можем да напишем формулата и така да представим този многочлен, разложен на множители. P-6 цялото на квадрат. Разложен на множители е, защото всички знаем, че P-6 на квадрат е равно на P-6 по P-6. И така, това беше 8 задача. Разлагане на 4 член е последното, което ще направим. Когато имате 4 член и нямате общ множител за изнасяне пред скоби, тогава проверяваме дали е изпълнена формулата за съкратено умножение. И така, виждате тези 5 примера, правите ги сами. Натискате пауза и ги правите. Ако имате нужда от помощ, продължаваме. Тук си напомняме, че формулата изглежда по този начин и вие преписвате тази формула в тетрадките си. Имаме първото на трета плюс отроеното произведение на първото на квадрат, квадрата на първото по второто, плюс 3 пъти първото по второто на квадрат, плюс второто на трета степен. Когато имате куп на разлика, нещата изглеждат горе-долу по същия начин, само че тогава редуваме плюс, минус, плюс, минус. И така, нека направя два примера. Това не знам защо се е прехвърлило тук. И само секунда да видим дали ще можем да го изтрием. Не. Добре, всичко е наред. Хикс на трета. Така, имаме първото на квадрат. Добре, хайде, къде да го запиша? Ето тук ще запиша А на трета. Само че с друг цвят. Ако може. Записвам формулата, която вие също трябва да запишете пред вас. А на трета. Плюс 3 пъти А квадрат по Б. Плюс 3 пъти А по второто на квадрат. Плюс второто на трета степен. И сега искаме да проверим дали това условие е изпълнено, за да кажем, че това е равно на А плюс Б цялото на трета. Имам ли хикс на трета? Имам. Плюс 3 пъти хикс квадрат. В момента сме ето тук. Ние обаче имаме 6 хикс квадрат, което означава, че ще кажа, ами тогава по 2. Плюс, така вече разбрахме, че нашето второ е 2. 3 пъти по хикс. Ние обаче имаме 12 хикс, което означава, че трябва да го умножа по 4. Аз знам, че това е 2 на квадрат. Плюс 2 на трета степен. 8 имам ли? Точно това е 8. В такъв случай това ще бъде равно на хикс плюс 2 цялото на трета степен. Така, какво имаме в следващият момент? Имаме 27. Това третата степен на нещо ли е? Да, това е 3 на трета степен. Минус. Имам ли 3 по 3 на втора? Защото трябва да кажа първото на квадрат по хикс. 3 по 9, 27. Ето. Готово. Минус 27 хикс. Плюс. Имам ли 3 пъти по първото, което е 3, по, вече знаем кое е нашето второ, хикс квадрат. Идеално, спазено е. Минус второто на квадрат, хикс на трета степен. Всичко е спазено, което означава, че това ще бъде равно на 3 минус хикс цялото на трета степен. И така връщате се в условията на 9-та задача и ги решавате. Това е края на домашното. Срок 11. Ако има въпроси, ще пишете.